Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днес ще правим една хубава и интересна рецепта точно за деца. И ще използваме Капитан Деронико кетчуп. Бутър тесто, почти да го разточим по-натънко. След къде сме го разточено по този начин, го разделяме на половинката, горе-долу на големината от един пръст, извадяме ленти. Малко яйце. Намажем от една страната само горния част, кремвиш, почваме от тази страна, го въртиме. След къде сме ги затворени с бутър тесто, сега сме ги мажене с яйцето отгоре и пускаме сусанови семки. Пускаме в фурната на 170 градус около 15 до 18 минути. И сега добавяме кетчупа Капитан Деронико. Най-любимо на децата и специално на моята дъщеря е любимо. Съвсем малко захар и сол, подходящо за деца. Мини кремвишки са готови от мен, Марко Лутяри. Пожелавам ви бон апетито!